пак, Витю. Давай. Искам да благодаря на Алекс, че ме покани. На мен това ми е за първи път като цяло и се надявам да ме покани за бъдеще също да участвам. Много ми хареса, запознах се с уникални хора и наистина ви благодаря на всички, че направихте лятото ми незабравимо. Не знам. Защото Алекс ме заряза в сериал. Опа. Така да, благодаря ви на всички наистина и да. Аплодисменти за Ноа и ние ти благодарим много. Така, сега при мен искаме да викнем един голям романтик, който сега в последния епизод много се разгорещиха нещата с него и се върна при нас този бандит. Бурни аплодисменти за Гош! И за мен няма грим, Александра Бюти. Какво е това? Вино ще ме набиваш. Вино и бомбони. Някой иска ли вино и бомбони? Вие сте малки. Искам да благодаря на Алекс за поканата да участвам. Също поздравление за целия екип. Наистина добър продукт стана, така че надявам се да ви е харесало. Да сте се насладили на епизода, на цялото това преживяване, което се казва драма и това от мен. Аплодисменти за Гош!